Здравейте, приятели, аз съм Миро от Готвене за начинаещи и в днешното видео ще ви покажа как да си приготвите вкусни мекици, една от любимите закуски на доста българи. Въпреки че не е най-здравословното хапване за рано сутрин, според мен веднъж на месец или два може да се поглезим и да си ги приготвим. Рецептата, която аз ще използвам, е от една книжка, която ми е почти набор от 90-та година, като само в тази книга има 3 различни рецепти за мекици. Ако напишете в Google рецепта за мекици, може би ще ви задат над 100 вариации, като не само продуктите варират, а и самия метод и съответно крайният резултат също е различен. Според мен тази рецепта е доста сполучлива, аз съм добавил малко алкохол, по-късно ще разберете защо го слагам, но това тесто е доста универсално. От него може да си направите малки питчици или пък пица. Другото хубаво на това тесто е, че може да се съхранява доста дълго в хладилника, примерно около 2 седмици според книгата. Според мен това е адски дълъг период за съхранение в хладилника, забележете, не в фризера, в хладилник. Аз в хладилник бих го държал максимум 3 дни, ако за по-дълъг период трябва да се съхранява, по-добре го замразете, защото така със сигурност ще издържи дори повече от 2 седмици. И преди да премина към продуктите и начина на приготвяне, искам само да напомня, ако това, което правя, ви харесва и искате по някакъв начин да ме подкрепите, може да си закупите тениска, престилка, чаша на канала или да се възползвате от промокодовете, които ви предоставям. Знаете, Миро 10 за 10% отстъпка, сайта Houseware.bg, в който има страшно голямо разнообразие от електроуреди, кухненски съдове аксесуари, продукти за лична грижа, в общи линии почти всичко, което ви трябва за дома, може да бъде намерено там. Промокодът отново е Miro10, с него получавате 10% отстъпка за всички продукти на регулярна цена, но имайте предвид, че дори да си закупите продукт, който е на промоционална цена, отново подкрепяте канала. Необходимите продукти с точните грамажи може да видите долу в описанието на клипа, тук само ще ги изброя. Това количество, което аз съм си подготвил, е достатъчно за около 15 хубави големи мекички. Кисело мляко, брашно, прясно мляко, малко сода ще ми трябва, сол, захар, едно яйце и мая. Ако нямате прясна мая, може да използвате и суха. Както казах, долу в описанието на клипа ще видите грамажите според това дали е прясна или инстантна. И тук имам ром. Може да използвате всякакъв твърд алкохол, уиски, ракия, каквото имате. Слага се буквално една капачка. Това е така трик или по-скоро поверие, не знам. В доста форуми съм го срещал. По-възрастни хора от мен споделят, че така мекиците не стават мазни. И от скромния ми опит смея да твърдя, че е вярно при изпържването. Няколко пъти съм пробвал и с уиски, и с ром. Наистина тестото не поема толкова много мазнина. Започвам като в подходяща за умесването на тестото купа си добавям към киселото мляко една кафяна лъжичка сода и си разбърквам добре, за да я погася. Към хладкото прясно мляко си натрушавам маята, като тук трябва да имате предвид, че това тесто се замесва 12 часа по-рано, т.е. няма нужда да втасва на стайна температура и така нататък, просто го умесвате вечерта, вкарвате го в хладилника и на сутринта ставате и си първите директно мекичките, вместо да го се занимавате да месите и да чакате. Не си прибавям захар към маята и не си загрявам кой знае колко млякото, за да стане по-бързо, тъй като няма смисъл. Така иначе ще предстои доста дълго време в хладилника. Просто я размивам леко и си я добавям към останалите съставки. Тук си добавям солта и захарта. Ще си добавям една капачка ром. И сега вече започвам да си добавям брашното малко по малко към течността, докато стане толкова плътно, че да мога вече да го меся на ръка, вместо с бъркалката. Между другото, ако харесвате мекичките сладки, а не с сирене, на този етап може да си добавите и малко ванилия, за да имат много приятен аромат, когато ги пържите. А може и просто да ги поръсте с пудра захар, в която сте сложили малко ванилия на прах. И на този етап вече мога да премина към месване на плота. Тук няма нужда, както при хляба, да месим 7-8 минути, 10, просто докато се събере и стане хубаво гладко тесто, което не лепне нито по плота, нито по ръцете. Като в зависимост от това колко ви е било голямо яйцето, може да се наложи да добавите 1-2 лъжици брашно. Както виждате, натискам с дланта напред, а не надолу в масата, за да може да се меси хубаво, както и не си забивам пръстите в тестото, за да го разкъсвам.
2-3 минутки тестото вече се е събрало, както виждате, сравнително меко, не лепне. Измивам си купата, намазняваме много добре и го фолирам, прибирам в хладилника и ще го видим утре сутринта след 12 часа. Намазнете много добре тестото, защото ще стои доста дълго време в хладилника и не е хубаво да изсъхва. Ще се получи кора, която после ще ви попречи на оформянето на мекичките. Фолирам си го и го оставям, както ви казах, в хладилника. На сутринта тестото вече е втасвало много добре и сега ще го оформим, като аз ще ви покажа два начина как да стане това. Единият е като го направим на топки, които ще оставя на намастена чиния, покрити за 15-20 минути леко да починат, да може да се отпусне тестото след като вече сме го правили на топки, а другият е като го разточа на масата и го нарежа. Нарязването може да стане на каквито форми вие искате, дали ще са кръгли, примерно с чаша да изрязвате или с нож за пица да ги направите квадратни, ромбоидни, вече си е абсолютно ваш избор. Оставям ги така на стена температура за 20-30 минутки. А другото, на добре намаслен плод, с помощта на намазнена точилка, ще си го разточа леко до дебелина около половин сантиметър. Сега, както ви казах, в зависимост от големината и формата, която желаете, може да си ги изрежете, като примерно ако искате да станат по-големи, с помощта на по-широка купа, може да си изрежете. И след това да си разтеглите до малко по-правоъгълна форма. Другият вариант с нож за пица. Тук съм си сложил около един пръст олио. Мазнината трябва да е много добре загряла, защото в противен случай мекиците ще поемат адски много от нея и ще станат много тежки и мазни. Отстрани си приготвям чиния с кухненска хартия, в която да валя мекичките да се отцеждат. Ако имате достатъчно голяма решетка, между другото, може да ги вадите на нея. След като приключих с първата партида, сега ще преминем и към тези, които направих на топчета, за да ви покажа, че те също стават доста лесно. Но преди това искам да ви покажа нещо друго. Салфетката под мекичките. Не знам дали виждате, но е почти суха. Естествено, на места има малко мазнина, но ако не беше рома според мен, тя ще да е плувнала в мазнина. Така че може би този трик наистина има доза истина в него. Тук съм си приготвил една-две супени лъжици олио, а тук са вече отпочиналите и както виждате започнали да втасват за втори път топчици. Намазнявам си леко ръцете и тестото вече е супер отпуснато, просто с леки движения си го разтеглям, като гледам да става с еднаква дебелина навсякъде, а не по средата да изтане супер много, а по краищата да е по-дебело. И винаги когато ги слагам в олиото, ги слагам посока далеч от мен, за да не ме изпръска горещата мазнина. Че след като ги сложа, почти може би 20-30 секунди оставям ги съвсем леко да се запечатат и веднага ги обръщам. Това е защото в противен случай започва да се появяват едни балони от втасването, които после като обърнете пречат да се изпече равномерно мекичката. Ето както виждате, тук започва да се раздува. По някой път става толкова големи, че пречат на изпържването, затова дайте и 30 на секунди просто да се запечата и обърнете. Ето виждате как почва да се раздува. Така че обръщам, за да си остават сравнително равни.
За поднасянето аз имам 3 любими варианта, или по-скоро 2, тъй като комбинирам желе от дюли с сирене, а третият ми любим вариант е с пудра захар. Естествено, някои хора ненавиждат комбинацията сладко и солено, но аз я обожавам. И сега най-накрая да ги опитам. Ухаят страхотно и не са много мазни, което е добре. Когато бях малък, любимо ми беше да си правя нещо като сандвич. Вътре натъпквах сирене и след това в сладкото. Това беше видеото, приятели, надявам се да ви е било полезно и ако си приготвите тези мекици, не забравяйте да оставите по един коментар отдолу, за да кажете как сте се получили. Може да ме последвате също във Facebook и Instagram страницата, те са абсолютно същите, готвене за начинаещи. Благодаря ви, че бяхте с мен, очаквам ви в следващото видео.